Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа как ще търсиме да вадим бататите. Ето така цъфтят. В едно отделно видео съм показала как си ги вкоренихме от 3 купени картофчета, от кълнче. Вкоренихме ги, сложихме ги в градината. Много красиво цъфтят. Ето така. Лилаво. Обаче ние за първа година отглеждаме батати. Не знаехме, че така взема толкова огромно пространство в шума. Много пълзящи. Да. Изключително навсякъде плъзнаха. И се чудехме всъщност как са като плодове, как се варят като обикновените картофи, на гнездо ли са и някакви такива неща, докато почнахме случайно тук да търсим някакви неща, нали, и гледаме и се оказва, че всъщност батата се забива в земята. Се забива в земята посредством едни такива кълнчета. Ето тук е имало батат, имало е картоф, който сляпото куче го е изяло. Просто едно кълнче има, което се забива в земята. Само че тук сега не мога да видя точно едно. То всичко е изровило. Той на него му е било много. Това е самото растение, от тук е тръгнало. Тук е тръгнал самото, ето колко е дебело. Но тук е тръгнало, ама трябва да разровим всичко явно, защото няма да можем да... Да. Ядем тук, фанато ли? Къде е фанато? Не сам. Доста трудно се случват нещата, защото нямаме никаква идея как се... Как се намира? Как се отглежда, принципно. Като цяло, как се отглежда. Нали откъснахме 4 картофчета, доволни сме. Да, ама... Добре, че ги откъснахме, защото това сляпото куче щеше да ги намъкне. Добре, ние открихме вече едно. Един открихме и сега ще ви направим съпричастни в изваждането. Ето го, ето така, така. И то цялото нещо беше така заровено. Цялото беше така заровено и растението така едно кълнче има, което влиза в земята. И съответно, ние докато ровихме така и го щупихме. И разравяме си. Тук има дупка пак на сляпото куче. Как пък не го и отмъкнало? Явно е доста голямо. Сега ще видим дали не го е гризнало отдолу. Голям е. Леле! Доста е голям той. Той затова не го отмъкнал. Уха! Гризкало е тук отдолу под него. Виж? Страхотно! Ето така изглеждат бататите. Много странно се търсят и се вадят. Леле! Много готино. Тук ядем, тук няма ли още един? Има, да! Ето още един. Още един! Супер мило! Да, ето тук може би. Изяло го е! Тук го е изяло, да. Нищо. Второто... 2 е имало тук, 3 даже. Ето едно, което го няма. Ето и само люспата му е останало. И едно е оставило за нас, благодаря. Едно е оставило за нас. Ето го. Мънинко. Ама тук май фанато още на едно място. Я да видим. Не, това му е коренчето, още едно има. Има още едно. Да. Мило, ние няма да мога да ги намериме, бе. Сляпото куче ще ги намери спокойно. Ето. То е мъничко това. Това е много малко. Но продължаваме да си ги търсим. Така. Внимателно, защото... Ето. Виж какво малко. Той е изяден. Той е изяден. Дай го, нищо, дай ми го. Нищо, може да пусне коренче и до година да си го направим. Тук усещам някъде. Май, ще трябва с голямата лопата да ги ровим. Трябва да разчистим. Ето тук ще има, ето го. Този обаче току-що май... Аз ли го скъсах? Не, той е бил изяден. Чакай да видим. Да, няма изяден. Я. Тук има нещо, Имало е. Не. Ако е толкова надълбоко, какво ще правим? Давай кирката.
Не, това надолу си е коренче просто. Да, коренче си е просто. Еми така, ще трябва да разровим всичко тук, да видим къде започват растенията и да ги вадим внимателно едно по едно, за да не пропуснем някъде някой картоф. Като цяло, но следим растението и по дължината на растението, където е тръгнало да расте. Внимателно виждаме къде е забито в земята и там си ровим. Ето. Той е пуснало. Ето. Още едно, манинко. Той е пуснало коренчета самото растение. Започнало е да се вкоренява. Да. Но навсякъде тук има дупки. Дупки има навсякъде, абсолютно. Абсолютно и по-голямата част от тези неща сигурно ги е изял. Както видяхме, 3 картофа и още толкова си взе. Така, еми се захващаме сериозно с смята. Добре, ние ще покажем по-късно какво сме извадили. Приятен ден от нас. Те бяха тук, от този. Опс, ето така изглеждаше нашето находище, преди да започнем да го ровкаме. Значи все пак в корените, където е гнездото, са най-големите картофи. Но това нещо е било... Да. Ето така. И му се е случило ето това. Издълбано. И ето това. Ние сме го предварили, това сутринта силно го е грискало, защото още е прясно. Да, това тук въобще липсва. Това също са го изгризали. Тук извадих още 2 големи картофа, които също ги е изяло. Но все пак има картофи и то не малки. И не малко. Ето. Всяко такова коренче. Води до картофче. Ето тук има. Да, определено. Тук има огромни картофи. Вау! Тук има. Това май е доста голям. Това е най-голямото находище на картофи. Предното гнездо намерихме. Я покажи там. Тия няколко големи картофа и нищо друго. Това е рекордьора. Ето го. Обаче, ето новите картофи. Обаче тук... Леле! Ето този, виж какъв е грамаден. Ой, тук има още. Има още, да. Мале, това е май най-дългия. Не може да го обхване. Да, този е бил може би много голям, но вече нищо няма от него. Този също е бил нещичко. И тук. И сега много трудно се варят тези картофи, защото почвата е твърда, а те се набиват доста надълбоко и доста често ми се случва да ги нараня, докато ги извадя. И как са се един до друг. Ето. И какво е сладенко. И това. Така. Абе, доволна съм. Има и за нас. Да, и той е хапнало и е хруснало, ама Има и ние за ще нас. опитаме. Ще направим една крем супа с сладък картоф, тиква, прас лук. Ще измислим някаква рецептичка. Да ги пробваме. Сега аз съм яла пържени, не ни харесаха особено. Пържени сладки картофи, нещо не съм впечатлена, но с крем супата е доста. Там внимай. Сигурно има още един отдолу. Чакай, взема голямата. Няма това да не, много надълбоко са. Я, тук. Надълбоко, ама той това. Аз се ги гризка без никакво значение дълбочината. Не. Няма. Това. Много са надълбоко. Някакъв мощен корен. Мале. Тук доста добре са се чувствали тези картофи. Тук е много много вода. Най-ниското място. И те много вода са имали. Наистина много вода. Най-едрите картофи открихме на пътеката, върху която сме си... О, има още един! Още 2.
Даже те са доста големи. Да, сега ще видим дали въобще има нещо в тях. Има. Виждам ги. Не са кухи. Поне се надявам. И той също води до други картофчета. Сега ще видим. Води, ама не. Води, ама до дупката на сляпото куче води. Тъй като гледам, да. Не бе. Тук е имало едно дърво. Една такова. То е приядено. Тук беше една дюля. И виж в корените на дюлята как си е създало добра атмосфера. Тук има поне 3. Това го отскубахме с се. Не, този е изяден просто. Да. Този е изяден. Добре, айде сега да ги извадим. Доста трудно се вадят. Защото са много големи. И сега това, което съм много лесно се нараняват обаче. С ръка мога да ги ухузиш. Тук като нормален картоф. Не, тук Мил, дай с правата лопата, за да ги... това, което аз... Ето. Казах ти с правата лопата. Просто ми се изплъзна ръката и резултатът е следния. Наранен картоф. Сега трябва да се остават за поне 1 месец, за да се самата обвивка на картофа да заякне. И там нещо не знам. Няма да станете. Ще го щупя. Много твърдо. Лекичко. Опитвам се съвсем внимателно. Гледай, това само с ръка съм го пипнал. Тук доста му е подобряло в... Леко, внимателно, не бързаме. Тук има още едно. Ето ги. Ето ги тук насам още. Ето виж, тук не е могло да ровка в корена на дървото, който е останал. Само внимавай ти да не ги нараниш. Тук има поне 5-6 картофа. 1, 2, 3, 4, 5 до тук. Това? Това, да, може би това е 6. Не, това е този картоф и тук. Да, това е този картоф и тук. Добре. Добре, не го. Не. Ето го. Малко сладко бебче, наранено бебче. Това е... Дали ще заякне? Ще видим. Това все едно вадиме трюфели. За нас има такава ценност, като да трюфел. Така че... И тук е в дървото, в корените се е враснало. Да. И зато не мога да ги извадя. Мъгли, какви са величествени. Няма леки дупки има тук. Ма как не го е надушило, бе? Силно си го оставило за десерт. Ма то беше направило тук навсякъде дупки, бе. И беше изяло тия най-големите. То явно един по един си ги яде. Да, сигурно. Пази си ги за зимата. Сигурничко е, че ще си ги... Сега ще го разсърдим. И вземе да изде всичко, което намери по пътя си. Ето не сме му оставили. Ама може и нещо да сме забравили. Не, няма изваждане този картоф. Все е доста голям. Ето го. Ето го и този. Така. Как се държаха един друг? Да. Като извадиш един и всички ти почват да излизат после. Това е като моркова. Да видим сега тук. Последния тук. Много интересно да вадиш картофи. Тези са интересни. Тук има още един. Ето. Отива на някъде. Сега ще го намерим и него. Гътна се. О, Боже! Да. Оп. Ню. Пуснало си коренчета. Много твърдо. И какво? Там, където е самия корен на растението, там са най-големите. Там е огнището.
Това е Да. като картоф обикновения. Да, обаче има и по самите ластари, като вървят. И тук там е, където се опира в земята и... Това ражда повече от един картоф. Гледай колко интересно растение. Ти съдиш картофи. Ето го, аз го нараних. Ето го други. Много твърдо. Много е твърдо. Дали? Това е вече от ластарите отстрани. Защото тук гнездо. Гнездото. Това е май гнездото. Това такова ли? Не, това Не, това е тученица. А къде е другото гнездо? Добре, чакай сега. Ей, тук имаш също. Ей, тук имаш още не само. Няма. Ето го. Този май не се е развил. Да, не се. Аха, не се е. Просто е изядено. Ето го. Еш ли го? И той е бил голям, той. Този е бил друг. Недоразвитие. А това? Да. Как го е оглозгал и оставил само обвивката. Чо? Още един има тук. Чоплило изяло вътрешността. Или е този същия просто? Пулка, бе. Пулка, ама не. Той просто е бил много голям това. Да. Нещо. Няма нищо. Добре. Дъното само Ние продължаваме. Само дъното останало. Продължаваме да ровиме. И ако намерим нещо интересно, ще ви покажем. Да.